Липсата на време е резултат, а не причина. Хората в екипите може да си мислят, че не вършат важните неща, защото нямат време. Но истината е, че липсата на време е резултат на лошо планиране, сбъркани приоритети, а понякога взаимно противоречащи се приоритети, неефективни срещи, дълги часове на кипящ, безмислен труд, разсейвания, прекъсвания и така нататък. За натупването на умората и оттам забавянето в работата дори няма да стартирам. Така че, скъпи слушатели, вижте в резултат на какво точно ни ви стига времето. Направете промяна в планирането, приоритизирането, безмислените срещи, прекъсването, разсейваните и така нататък. Третирайте синдрома вместо симптома. Едно от най-трудните неща, което забелязвам хората да направят, е да поемат отговорност за това, че липсата на време се дължи на тяхната лична организация, а не на това, че имат прекалено много приоритети, не на това, че имат прекалено много работа и така нататък. И е разбираемо, особено тогава, когато човек се раздава на максимум, но особено миналата година всеки месец имахме по няколко обучения за различни екипи за управление на времето. Винаги проблема е един и същ. Превключването от това, че ако не ми стига времето, отговорността е моя и аз трябва да направя някаква реорганизация. И реорганизация не означава да върша повече, а действително да имам яснота, кои са истинските цели, кои са егенетата. И тук ви напомням, че егенетата са едното голямо нещо за една седмицата, месеца, тримесечието и годината. Тоест да има яснота за егенето, с което да се избегне заето през целия ден и в крайна сметка да не е свършено най-важното нещо за деня. И не на последно място, умението за предоговаряне на или договаряне на ресурси, предоговаряне на времето, в което ще се свърши нещо, ако нямате шанс да ви дадат повече хора, или пък просто да договорите срокове, които са реалистични, а не постигате нещата с целта, с цената на изтощението, което краткосрочно може да свърши някаква работа, но дългосрочно абсолютно не е окей. И така, липса на време е резултат, а не причина. И това повода за този епизод действително се появява като натрупване от много оплаквания, че хората нямат, менеджерите нямат време да имат чести срещи с хората си, нямат време за това и онова. И това, колкото и да е логично, всъщност не е вярно, че това е причина на липсата на време. Липсата на време е резултат, че няма качествено планиране, няма приоритизиране, има безброй неефективни срещи. Ето, преди около 2 месеца бях в едно предаване в Нова телевизия и там, докато влезем в ефира, си говорихме с другия участник в предаването за това как при тях има няколко часови срещи. По няколко часа тече една среща и тя е неефективна среща. И не говоря за 2 часа, говоря за повече. Да не казвам, ако ви кажа за колко часа срещате, ще се стреснете, но няма как една среща, която е 4-5 часа без почивка, да е и повече дори, да е ефективна и качествена. Тя блокира хората, физически ги изтощава и в крайна сметка не води до нищо добро. Така че, скъпи слушатели, с това ще завърша. Гледайте на това, че не ви стига времето като на нещо, което трябва да направите, т.е. като на симптом, който е само на повърхността, но зад него седи именно това, личната организация с ясните цели, егенетата и приоритизирането. А и не на последно място, естествено, умението да казвате не. Но за да не изглеждате като неекипни играчи в очите на хората, на които казвате не, да кажа не означава да предоговорям това, което искате да бъде свършено, може да бъде свършено с хикс, игрек и зет. Тоест, с толкова повече време, с толкова повече хора, с толкова повече помощ от другите отдели и така нататък. Така че, с това ще завърша отново епизода с въпрос за размисъл. Кои са истинските причини? Ако приемете, че липсата на време е резултат, лично за вас резултат на какво е това, че ви липсва достатъчно време.
И не се изкушавайте да гледате навън. Още повече бих рафинирал въпроса. Резултат на какво у вас? Начинът, по който си организирате работата. И естествено, без да се самообвинявате, но по-скоро там е истинската причина. В резултат на какво у вас в момента не ви стига времето?